Действието се развива през 1960 година. Мариан Крейн, красива блондинка с закръглени форми, е имала по-особен ден. Изтощена, тя се съблича и отива по душа, протегнала шия към струята прохладна вода. Постепенно усеща как напрежението изчезва, когато изведнъж зад бялата завеса се появява сянка. Очите на момичето стават огромни, устата й се изкривява от гримаса, то отстъпва, крещи, бърни се и се свлича на пода. Пред малкия екран сърцето на зрителя започва да бие лудо. Той диша очестено, устата му пресъхва, зениците му се разширяват. Хичкок не го е пощадил. Но какво се е случило в мозъка му, за да стигне до това положение? Когато лицето на Марион изразило страха, образът е достигнал до ретината на окото на зрителя. Информацията е била изпратена чрез зрителния нерв до латералното тяло на таламуса. СНОП е вещество, разположено в центъра на мозъка от мозъчните полукълба. Таламусът е обработил тази картина, след което е предал някои информации на визуалния кортекс, който е изпратил информацията до отделни зони на кората на главния мозък, но също и най-вече на амигдалата. Последната е получила, но по друг път, звуковата информация от сцената, т.е. амигдалата осъществява съгласуването на сигнали от различен вид. По пътя на експеримента, под ръководството на Ричард Дейвидсън, изследователите доказали, че амигдалата е по-активна, ако сигналите са съвместими, отколкото се съвместяват лошо. Следователно, Хичкок вероятно е активирал по-силно амигдалата на зрителя, съпровождайки сцената по душа с тревожната музика, изпълнена от цигулки, а не с някаква весела музика. Амигдалата е изградила емоционална реакция на основата на тези сетивни информации. Активирала е мрежа от невронни мрежи, хипоталамуса, ствола на главния мозък и множество кортикални зони, пораждайки отговор на периферната нервна система. Тази система включва соматичната нервна система и несензомоторната и вегетативната нервна система, която управлява основните функции на организма – дишането, кръвообращението, слюноотделянето. Именно така, с помощта на норадреналина, симпатичната нервна система на зрителя е ускорила сърдечния ритъм на зрителя, съкратила е мускула на ириса. Емоцията се е появила веднага. Всъщност, емоцията се е породила още преди зрителят да е осъзнал причината за нея. Какъв интерес би предизвикала стара къща с привидение безвоя на вятъра и скърцането на дървото? Звукът е важен елемент от емоционалното възприятие. Само зрителните картини не са достатъчни.